Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. От полунощ се разшири обхватът на лицата, пристигащи от Великобритания и Северна Ирландия, за които отпада забраната за влизане в България. Освен българските граждани, постоянно прибиваващи у нас медицински работници, доставчици на лекарства, инвеститори, сезонни работници, както и официални лица ще могат да пристигнат в страната, като за тях е задължителна 10-дневна карантина. Заповедта на министра на здравеопазването е в допълнение на забраната, с която границите на страната бяха затворени за пристигащите от Обединеното кралство, след като там беше установен нов щам на коронавируса. За българските шофьори, които са блокирани в Великобритания заради затварянето на границите с Франция, ще бъде поискан транзитен коридор. В момента тече процедура по освобождаване на камионите. Опашката на границата стигна до 75 км. Има информация за над 300 български камиона, които са блокирани. Решение на проблема се очаква в рамките на днешния ден. 1277 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 4304 PCR теста. Положителни са над 29,7% от направените тестове. Излекувани са 2908 души. Общо 6287 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 523 в интензивни отделения. 156 души са починали през последното денонощие. Най-много са новозаразените в София, 181, Пловдив 166 и Варна с 96 души. Японският концерн Toyota спира работата си в двата завода във Франция и Великобритания заради ситуацията с мутиралия коронавирус. Това съобщи агенция Киодо. Днес работа спира заводът за двигатели във Великобритания, а от утре няма да работят и поточните линии за асемблиране в страната. От 23-ти врати затваря и заводът за производство на гуми във Франция. Всички служители излизат в коледна ваканция. Концернът е взел решението заради опасение, че може да има срив на доставките на детайли. Причината преустановеното движение между Великобритания и останалите държави. Мутиралият COVID-19 не е извън контрол и може да бъде овладян, това заявиха от Световната здравна организация. Въпреки това, все повече държави затварят границите си за пристигащи от Великобритания. Мутиралият щам е засечен и в други държави, но се предполага, че е най-широко разпространен на острова. Днес и Испания ще се присъедини към над 40-те държави, забранили достъпа до територията си за пристигащи оттам. В Китай вече са направени над 1 милион вакцинации и това прави китайския препарат безопасен и ефективен, твърдят китайските власти. В САЩ заболелите вече са над 18 милиона, а избраният за президент Джо Байден беше вакциниран с препарата Pfizer-BioNTech. Мисля, че си струва да отбележа, че това е голяма надежда. Правя го, за да покажа на хората, че трябва да бъдат готови, когато вакцинирането вече е възможно. Няма от какво да се притеснявате. Очаквам и втората доза. Това се отнася и за Джил, която беше вакцинирана по-рано днес. Едно е вакцината да се появи в болницата. Съвсем друго от флакона през иглата в ръката. Има милиони хора, които ще се нуждаят от нея. Работещите на първа линия, на първо място. Но искам да ви благодаря за всичко, което правите. Американският конгрес одобри дългоочаквания финансов пакет за излизане от COVID-кризата. Часове след като получи зелена светлина в долната камера, мярката беше одобрена и от Сената. Загласуваха 91 сенатори против 7. Пакетът е на стойност около 900 милиарда долара. Директни плащания за отделните граждани, помощ за бизнеса и подкрепа за различни програми за безработни. Това са част от инициативите, залегнали в стратегията. Очаква се скоро документите да бъдат подписани от американския президент Доналд Тръмп. До дни изтича действието на предишния план, прият през месец април. Ако настоящото предложение не беше одобрено, милиони безработни американци щяха да спрат да получават помощи. Планът е 5600 страници и вероятно е най-дългият подобен документ, коментират медии. И сега доказателство за това, че по Коледа се случват чудеса. Руският президент Владимир Путин участва в тренировката по хоки на 9-годишния Дмитрий Ащепков. Двамата поиграха на пързалката на червения площад, поговориха и след това се снимаха. Срещата е изпълненото желание на малкия Дмитрий и е част от благотворителната инициатива.
Всеки може да изпрати трите си желания, а организаторите ги изпълняват през месеците декември, януари и февруари. Към момента са осъществени 7950 съкровени мечти, сред тях пътувания, компютри, спортна екипировка. И за финал, Православната църква почита паметта на света Анастасия. Днес светицата е призната и от Римокатолическата църква. Честито на всички празнуващи! Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.